Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Днешният въпрос е: какво ще стане, ако пуснем мравка от небостъргач във вакуум и ако приемем, че ще стигне жива до Земята? Въпросът е от Фери. Каква ще е съдбата на мравката, ще ни разкаже Петър Руевски, който е инженер по образование и призвание, програмист по професия и истински фен на физиката. Здравейте, аз съм Петър Руевски. Интересен въпрос. Небостъргач във вакуум, мравка пада от него, но... Добре, най-високият небостъргач на Земята е Бурдж Халифа в Дубай. Той е висок 829 метра. А мравката, която пада от него, обикновено тежи нещо от рода на 4 микрограма или 4 по 10 на минус 6 килограма. От друга страна, Земята, на която живеем всички ние, тежи 5972 по 10 на 24 килограма. Това са 24 нули отзад. И благодарение на това всички ние винаги изпитваме така нареченото земно ускорение G, което е 9,81 метра в секунда. Това означава, че всяко тяло, падащо над Земята, за всяка секунда увеличава скоростта си с 9,81 метра в секунда. Когато мравката, нива на нашия разказ, пада с 9,81 метра в секунда във вакуум, и това е много важно, тя изпитва така нареченото равноускорително движение, което означава, че скоростта ѝ се увеличава равномерно. Равноускорителното движение се описва с ето тези прости формули. Най-отгоре, скоростта V е равно на А по Т, ускорението по времето. А пък разстоянието S е равно на V по Т върху 2. Тъй като ние знаем разстоянието е 829 метра и ускорението А 9,81 метра в секунда на квадрат, можем да сметнем скоростта, която ще бъде корен квадратен от 2 пъти А по С. Като замениме числата и направим малко сметки, ще се окаже, че когато мравката се удари в Земята в подножието на небостъргача, ще се движи с 127 метра в секунда. Ако искаме в километри в час, умножаваме по 3600 секунди на час, разделяме на 1000 метра на километър и получаваме, че мравката ще се удари с 459 км в час в Земята. Какво ще се случи с нея? Ще остава сами да си направите изводите. Но бихме могли да се опитаме с още малко математика, да си представим по-нагледно какво ще изпита мравката, удряйки се в Земята. От същите две формули за скоростта и пътя можем да се замислим за следното. Когато мравката се удря в Земята, тя трябва да се забави до 0 за собствената си височина, която е примерно 0,5 мм, половин мм. Можем от формулите за равноускорително движение да сметнем, че ускорението е равно на скоростта на квадрат върху 2 пъти разстоянието, V квадрат върху 2 пъти S. Съответно, като заменим 127 метра в секунда и 0,0005 метра, половин милиметър, височината на мравката, то можем да сметнем, че ускорението, което тя ще изпита, удряки се в Земята, за да си намали скоростта до 0, ще бъде нещо от рода на 16 милиона и нещо си метра в секунда на квадрат. Това е огромно число. За да се опитаме да си го представим малко по-нагледно, можем да го разделим на земното ускорение, което е 9,81 метра в секунда, както вече ви казах, метра в секунда на квадрат. И ще получим, че мравката в момента, в който се удря в Земята, ще изпита ускорение от 1 659 600 пъти G, земното ускорение. Тоест, тя ще тежи 1 600 000 пъти повече от обикновено. За сравнение, хората, които изпитват най-високи ускорения в живота си, са летците на изтребители, които
обикновено изпитва 3, 4, 5 до максимум 9 пъти G и това се смята за огромно натоварване. При някакви експерименти в щатите през 50-те или 60-те години хора може би са стигали до 20 и няколко пъти G и са оцелявали. А горката мравка с 1 милион и 600 хиляди пъти G, какво да кажа? Всички тези формули изглеждат доста страшно, но има и един друг начин да стигнем до същият извод, като малко се изхитрим. Можем да направим следната хитрост. Знаем, вече го сметнахме, че мравката е изпитала 1 милион и 600 хиляди пъти G, но как можем да го сметнем без да знаем всичките сложни формули за равноускорително движение, които ви показах? Ами, мислим си така. Мравката е падала 829 метра, ускорявайки се с G, и след това за половин милиметър, т.е. 0,0005 метра, трябва да се забави до 0 с някакво ускорение A. Какво е това ускорение? Ми разделяме 829 на 0,0005 и получаваме 1 659 600 пъти G, което е същото число като на преди малко. Мисля, че става очевидно. Горката мравка, за съжаление, е мъртва. Но за щастие, мравките не падат във вакуум. Когато мравка пада в атмосферата, тя никога няма да се ускори толкова много. Причината за това е, че въздуха оказва съпротивление на всяко тяло, което пада. И това съпротивление се увеличава колкото по-бързо се движи тялото. И то се увеличава с квадрата на скоростта. Тоест, ако едно тяло пада във въздуха и изпитва някакво съпротивление на въздуха, ако почне да пада с два пъти по-голяма скорост, то ще почне да изпитва 4 пъти по-голямо съпротивление. Благодарение на това всички тела, в зависимост от масата и площа си, когато падат във въздуха, стигат до една определена скорост, която се нарича terminal velocity и никога не се ускоряват повече. Мравките са много леки и са сравнително голяма площ за масата си. И съответно те, колкото и от високо да падат в земята, над земята, никога не се ускоряват толкова, че да се наранят, когато се ударят в земята. Една мравка, падаща във въздуха, когато се удари в земята, просто ще падне и ще почне да ходи на където е тръгнала. Приятен ден! Очакваме вашите въпроси. Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube RATIO.BG. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com/RATIO.BG. И не забравяйте, няма глупави въпроси.